Книгата Лечителят медиум Спасение за мозъка предлага задълбочен да поглед върху здравето на мозъка и нервната система. Антони Уилям, известен със своите уникални способности да комуникира с духа на състраданието, предостави изключително прецизна информация за причините и лечението на над 100 симптоми и заболявания на централната и преферната нервна система. Той разглежда различни фактори, които могат да доведат до проблеми с нервната система, включително токсини, инфекции и хранителни дефицити. Предлага научно обосновани доводи и подкрепя своите твърдения с примери от реалния живот. Книгата съдържа специализирани лечебни техники и препоръки за хранене, които могат да помогнат за подобряването на здравето на мозъка. Предлага детоксикационни протоколи за премахване на тежки метали и други токсини от организма. Предоставя практически съвети за ежедневна грижа за мозъка, включително как да намалим излагането на токсини и как да подхранваме мозъка с подходящи хранителни вещества. Ще откриете и рецепти за терапия с от лекарства в течна форма, които са лесни за приготвяне и употреба. Книгата Лечителят медиум Спасение за мозъка ще бъде полезна за всеки, който се интересува от альтернативни методи за лечение и поддържане на здравето на мозъка. Със своите подробни обяснения, практически съвети и холистичен подход, тя предлага цялостен план за подобряването на здравето и благополучието.